две генетично еднакви мишки с съотнесена възраст към човешката. 96 години. И двете приемат напълно еднакво хранене. Една от тях обаче, освен нормалното хранене, приема и Agelock Vitality. Може ли да познаете коя от тях? Тази отляво е с нормалното хранене, а тази отдясно е с Agelock Vitality. Искате ли да бъдете мишката отдясно? Питайте ме как.